Здравейте хора, в днешното видео ще анбоксаме един слайм, който си го поръчах от Shein и сега ще го анбоксаме. Ето това е слайма, ще го анбоксна на леглото, просто няма къде другаде. Имам бюро, но просто то е запълнено с учебници и сега ме мързи да го разчиствам. От Toto Tank Slime Shop е. Поръчал съм си нещо като градина. Маш потето, малко топингче и чармове. И сега ще вържа косата и започваме. Така, първо искам да видя текстурата на слайм. Трябва да бъде cloud, ако нещо ви говори. Cloud slime, това се прави от изкуствен сняг. Вау! Еха, много е мек. Не прави много добри балончета, но пак става много е хубав. Браво на него. Само да ви уведомя, че може брат ми да дойде след малко, защото... Да, идва. Така, ще си отделя малко този слайм, защото е много хубава текстура. Така, и така трябва да се получи. И сега нека да видим и това. Има някакви камъняци вътре. Взема брат, запознайте се. А искам да направя картинката както е. Здравейте, помахай. Така. И само трябва да видя къде са частите. Так. Не мога да повярвам, че го смесих. Ох. Аз не харесвам да ги смесвам. Тихо, Илане! Так. Чакайте, че си каза телефона. И ето така. Сега. Вземи. Така. И сега ги вадиме и... Вау! Вау! Провалих си естествено текстурата, мисля, че. Но това е шансът. Добре. Внимавай. Това е. Вау. Наистина окей. Много ми харесва. Дам 10 от 10. И ще се видим в следващите видеа. Чао!